да компенсирам това непослушание. Какво имитирах, деца? Не. Май бях тъжна. Дядо Коледа ми каза, че не съм слушала достатъчно Най-го е. и няма да ми изпълни нещата от писмото, което съм си пожелала. И Соенда. Тъй като Пепи позна, той може да е следващия. Аз не идвам. Топка. Чакай. Нещо настъпих. Ти настъпи ли вече това? Да. Много гадно. Изтри се. Добре, айде да сядам. Какво имитирахме ние? Аз знам кое. Кое? Аз не е дължен. Не е тъжен. Не два. Нас ни беше. Не мазни. Аз знам кое. Не ни беше и страх, нали? Не. Аз щастливи ли бяхме? Да. Най... Какво настъпихме? Нещо му знам бе. Тълка. Какво? Тълка. Топка. Приятно. Изобщо не е приятно. Мен ми се случва. Каква? Трябва тази емоция. Коя беше тая кукла? Гаснала. Последната дама. Снихната. Последната в зелено, което е. Думата не е емоtikon. От... Вър. Отврат. Нали?